Нека преди да седнем да се помолим, служител Йосиф говори за положението, в което се намираме. Наистина това са времена, в които се изпълняват пророчествата, обещанията, нещата, които Исус декларира, че ще бъдат свързани като белези на последното време. И както знаете, от вчера сутринта започна операция, която е ревящ лъв и силен гняв. Наистина управляващата, то не е точно партия, но то е смесица от политика и религия в Иран, е наистина заплаха за целия свят и особено за съществуването на Израел. Някои от вас може даже да не го разбират, но съвсем накратко това, което бих искал да кажа, е наистина това е просто необикновена човешка омраза. Това не е обикновена човешка емоция. Но тези хора, които управляват Иран вече повече от 40 години, тяхната номер едно цел е не добруването, просперитета, благоденствието, както трябва да бъде на всеки един лидер на собствения му народ, а тяхната цел номер едно е Израел да бъде унищожен и по възможност след това и Америка да бъде унищожена. Те съществуват просто за да могат да унищожат тези врагове, които те възприемат, и затова това е сатанинско, това е демонично, както казах. Това е теология, само че грешната теология, демоничната теология. Те са посветени на това. Те мислят, че изпълняват Божията поръка и за тях Иран да съществува, най-висшата цел на Иран да съществува като държава и те да имат управление. Всичко е насочено Израел да спре да съществува, да бъде премахнат, да бъде унищожен и Америка да бъде унищожена. И по този начин, исляма да завладее целия свят. И тогава фактически те ще бъдат инструменти в ръката на Бога да дойде Месията, Мажди, да дойде техния ислямски помазаник или Христос на гръцки, за да управлява целия свят. Само с няколко думи искам да ви дам перспективата наистина, че тая битка не е просто човешка битка. Тая битка е срещу силите на тъмнината, срещу демонични сили, които искат да прокарат своето влияние за не просто владеенето, не за наистина пленяването на целия свят, а даже за унищожаването на света и на човешкия род, което фактически е от край време амбицията и мотива на нашия враг, на Сатана, на дявола, на измамника, на лъжемесията. И за това е изключително важно ние в молитва да оперираме, защото нашата молитва всъщност е по-силна от най-съвременните оръжия. И на израелската армия, и на американската армия, и на каквато и да е друга армия, защото нашите оръжия просто не са плътски, те не са физически, те не са човешки, затова те не са ограничени, защото всяко едно произведено от човека оръжие, то може да е много добро, в някакъв аспект, но то не е съвършено. То не може всичко. Но само нашите оръжия в молитва са силни за събаряне на духовни крепости. Амин. И в духа ние сега ще събаряме това, което трябва да падне. Амин. Което даже и най-сериозните ракети или оръжия не могат да съборят и не могат да поразят. Но ние в духа можем да съборим и да поразим дяволските планове и кроежи за пленяване ума на човеците, да им се отвори ума на хората и прекрасният ирански народ наистина да има едно божествено време на свобода и на благословение. Трябва да ви кажа, че аз имам прекрасни приятели от Иран. Единият се казва Мохамед Амин Фариди и въпреки, че носи същото име на фалшивия пророк Мохамед, той е един прекрасен Божий служител. Амин. С него сме правили семинари за иранци в Турция и ви казвам, най-посещаваните събития в Турция даже са от самите иранци, които са, въпреки че са гонени, преследвани,
заплаха за живота им да им отрежат гърлата буквално. Те идват от Иран, стоят на този семинар, минават това обучение, връщат се в Иран, споделят Исус, правят ученици. И вие знаете, вероятно, последните години най-големия растеж на църквата по света е всъщност точно в Иран, където са най-гонени и където са най-преследвани християните, вярващите. Друг приятел имам, който пък е в Израел. Това е уникално, защото Иран иска да унищожи Израел, обаче той е иранец, който живее в Израел и който обича и своя народ Иран, и обича Израел. И вярвам, че това, което дяволът точно иска да сложи вражда между някакви братя или между някакви народи, напротив, дявола го прави, слага тая вражда, защото Бог има голям план на приятелство между тези народи и от приятелството и общението на тези народи заедно фактически може наистина да бъде изградена платформа на истинския Месия да дойде. Не фалшивия Месия, който някой иска да промотират с война и с унищожение и с завладяване на света с някаква религия и налагането на някаква религиозна диктатура, но наистина със сърцата си народите да извикат: Исусе, скоро ела, Мараната. Нека да вдигнем ръце към небето и нека да бъдем в молитва. Небесни Отче, благодаря Ти за тази възможност да се изправим днеска в молитва, да вземем властта, която имаме в името на Исус Христос, властта, която Ти, Исус, самия ни даде тук на тая земя, в Твоето име, което е най-високото име, в Твоето име, в което се покорява всяко друго име. И в тая молитва ние сега излизаме срещу плановете и кроежите на дявола и ние ги събаряме да паднат долу. И Ти благодарим, Небесни Отче, халелуя, за това, че можем да бъдем инструменти в ръката Ти, за Твоята воля да дойде на земята, халелуя, и за народи, които са били държани в робство и там, където дявола се опитвал да спре Евангелието, те народи и хора да чуят за Евангелието и да бъдат спасени с стотици хиляди, с милиони и даже, алелуя, за Твоя слава на небето и за благословението Ти да се разширява по лицето на земята в мощното и чудотворно име на Исус. Затова, Боже, ние изговаряме Твоя план, Твоите намерения, Твоята воля да бъде изпълнена, даже когато умовете не разбират как може това да стане, с сърцата си ние се молим в Святия Дух. Корамбраша танда рея соком брондо рембрегея робоше кендарея. Халелуя! Да, казва на Господ на силите, в света има скръб, но в мене имате мир. Халелуя и амин! Благодарим Ти за Твоя мир, който прилива в сърцата ни и ние изпращаме Твоя мир, Твоя шалом, Твоят Ирине. Халелуя! Да владее в духовния свят, за да може, Господи, Твоята воля да бъде изпълнена и на тая земя. И специално, Боже, за Близкия изток, за Иран, халелуя, за мюсюлманския свят даже, Господи, простираме своята молитва за съживление, за благословение, за раздвижването на ангелите, за раздвижването на Святия Дух, за раздвижването на тялото Христово, за да може Твоята добра и съвършена воля да бъде изпълнена и голяма жетва, алелуя, от скъпоценни човешки души да бъде събрана преди Твоето идване за Твоя слава, Господи, и за вечността в името на Исуса Христа. И казваме заедно силно, нека да ръкопляскаме на Господа, нека да Му дадем слава още веднъж. На Тебе цялата слава.